се подвизавате във Facebook, поствате и коментирате. Вие сте безнадежно изостанали. Новата социална мрежа, която ще детронира краля, е вече тук. Това е TikTok. Как да сте в крак с тенденциите и да си направите адекватен TikTok акаунт, ще разберете днес в предаването за дигитална култура Натисни F1. Аз съм Крис Захариев, започваме! Живеем в ерата на бързата храна и бързата мода и не е очудващо, че социалните мрежи също се променят според предпочитанията на хората. Днес TikTok се ползва от над 500 милиона потребители от цял свят. Особено сред по-младите у нас, мобилното приложение вече конкурира големи мрежи като Facebook, Instagram и YouTube. Ето какво представлява то. TikTok е китайско приложение за социални медии, което се използва за качване и обработване на кратки видеоклипове. То навлезе изключително стремглаво и стана много популярно. Появи се с името TikTok началото на 2017 година, като това е за извън китайския пазар. Лесно се използва и е напълно безплатно за iOS и за Android. На него могат да се обработват видеоклипове от 3 секунди до 60 секунди, като има много добър и богат набор от инструменти за обработване на видеото. Има филтри, маски, всякакви такива неща, но има също и много богата библиотека от музика, което го прави и по-различно от другите. Докато другите мрежи се стремят да акцентират върху различното съдържание, то в TikTok всички правят кратки клипове. Пишете TikTok в Google Play, като тук на ваше ви пише да инсталирате, при мен е инсталирано. Когато вече TikTok е инсталиран, вие имате профил, вашият профил и тук са настройките. Значи от тук вече може да проверите и да добавите, да си сменяте паролата, имейла и също други настройки, като да добавите телефон. Ето тук нещо много важно, което ви съветвам да обърнете специално внимание, са всичките правила, към които да се съгласите. Ето виждате. От тук имате и списък за блокирани. Ако искате да блокирате някого и ви притеснява, тук са за филтри. Следващото нещо, което е езика. Може да си смените езика. Може да проверите профила ви, дали да е публичен или не. Тук е помощният център, където много често може да ви помага. Важно е да прочетете всичко, а не само да се съгласявате. И общо взето менюто е доста елементарно за ползване. Тук може да добавите втори акаунт, трети акаунт, ако имате и искате. Ето го и самото приложение, което е с клиповете. Тук е, като натиснете Home, излизате на всичките последователи, към които сте се абонирали. Тоест тук ще ви излезат най-актуалните видеа. От тук може да търсите. Ето го това в средата, което е. С него правите видеоклиповете. Тук е вашият профил, вече си натискате. И това са различните видеа, които вие сте си качили на вашата стена. Феноменалният успех на мобилната апликация се дължи на това, че стимулира креативността и разполага с голям арсенал от възможности млади и стари да се изявяват в мечтаната роля на музикални и холивудски звезди. Ето, примерно, един чалендж, в който аз участвах, който беше много актуален. Трябваше да се развинти капачка с заден ритник. Беше доста актуален, има много такива и е важно вие да ги следите и да участвате. Ето още един по-различен клип. Тук беше по-скоро на ужасите клип. Беше заснета сграда, като са монтирани ефекти, все едно изоставена сградата. И още един клип, който беше. Тук беше клипче на ужасите, със сина ми го направихме. Общо взето е хубаво да правите най-различни клипове, да не са само на една тематика, за да имате повече шанс да бъдете гледани. Обширният пакет от инструменти за редактиране с филтри и ефекти и гигантската музикална библиотека дават много възможности на потребителите да настройват и да персонализират съдържанието си. Менюто е много интуитивно и лесно за ползване. Видеоклип с TikTok се прави много елементарно. След като сте инсталирали приложението, влизате във вашия профил и има два варианта. Единият е правите го директно. Чрез приложението снимате. След това добавяте филтри, музика,
и го качвате, като слагате и хаштагове. Другият вариант, който аз лично предпочитам, е правите си видеоклип с телефона, след което тогава го обработвате и му добавяте музика. След като видеото е заснето, може да го обработите, да добавите музика от тук, може да добавите ефекти и филтри. Ето, примерно, тук натискате за ефектите и може да смените, примерно, може да добавите допълнително листа. Може цветовете да сменяте, лепенки да добавите, може да добавяте лепенки, стикери. Също да смесите видеа и може да правите времеви. Може да го обърнете назад и листата да се качат наобратно. Може да забавяте, като обикновено по средата се забавят. Ето. И въобще има още десетки такива неща. И така, вече имате клип. Харесвате си го, но как да направите така, че да го изгледат много хора? Да видим. Няма определена рецепта за това нещо. Може да станете известни с един клип, който е абсолютно абсурден, и също така може да качате нон-стоп клипове и въобще да не станете известни. Но има няколко правила, които може да спазвате, за да увеличите шанс. Първото нещо е профила. Когато влязат последователи, те разглеждат вашия профил. Направете го изключително лесен, привлекателен, но избит, да няма разтягане на локуми. Другото правило е хаштаговете. Значи хаштаговете, знаете, има много хаштагове, примерно love и такива, които са много разпространени, от тях има милиарди. По-добре служете интересни хаштагове, оригинални, за да предизвикате интерес на хората. Хаштагът тръгва от Twitter и доскоро мястото му беше основно там. Всъщност хаштагът обединява много постове, твитове или публикации по една тема. Хубаво е да напишете някакво заглавие и също да добавите хаштагове, като в нашия случай, тъй като има листа, ще сложиме Winter заради сезона. То даже си излиза автоматично, Winter Time. Слагате Rivers, примерно. Ето, те си излизат повечето автоматично, които са. Ще сложиме есен. И по принцип може да добавите доста, хубаво да не прекалявате обаче, защото става досадно. Тук вече, когато споделяте клипа, вие решавате дали искате да позволявате да бъде коментиран и да бъде споделян и дали позволявате да се вашите последователи да могат да участват в дуети в такива неща. След което, вече когато клипа ви е готов, просто го публикувате. Независимо дали ще е танц или етюд, творците получават шанса да дадат полет на въображението си. Уникалните къси видеоклипове могат да се споделят с приятели от цял свят. Но има няколко важни правила, които трябва да спазите. Други правила са да качите видеоклипа, примерно е добре да е висококачествен, с висока резолюция. Ако вие правите клипове, които са с ниска резолюция и некачествени, просто хората ще го отбегнат. Друго нещо е интеракцията с вашите последователи. Това е много важно, защото много хора го подценяват. Ако вие интерактирате с вашите последователи, отговаряте на въпроси, коментирате, харесате тяхни видеа, вие ги карате те да се чувстват част от това нещо и те продължават да гледат ваши видеа. Интересното е, че отначало TikTok тръгна като поредната софтуерна платформа за караоке, а потребителите постепенно развиха социалната апликация до видеообщност. Ето как да следвате феновете си. Да следвате последователите е нещо изключително лесно. Следвайте последователите, като влезете в менюто на вашите последователи. Там разгледайте, харесайте си, примерно нещо, което ви кефи и е яко. Влезте, изгледайте клипа и тогава има меню за абониране. Просто се абонирате към този последовател и може да участвате с коментари, да правите дуети, между другото. Има този вариант да правите дуети и ще ви се получат нещата доста добре. Дуетите не са това, което бяха в днешната дигитална ера. Всъщност, ето какво означава дует в TikTok. Дуетите са когато направите видео. Може да, ако ви разреши човека, който е направил видеото, вие може да направите дует с него. Тоест, де-факто екранът се разделя на две и вие сте от едната страна, от другата страна на той и правите нещо като дует, което е доста интересно. До
Доста от клиповете в тази мрежа са същински шедьоври на киноизкуството. Други са странни, но забавни за гледане, трети са идиотски и минават границата на добрия тон, но и това е вид изкуство, стига да няма пострадали естествено. Плюс това много хубаво да качвате колкото може повече видеа, горе-долу по едно и също време, като гледате да са оригинални, да са добре направени и съчетани. Така, колкото повече видеа има, толкова повече шанс имате и ще имате присъствие. Всеки човек има нещо, което може да прави добре. Един пее, друг танцува, трети кара скейтборд. Нали, това си е въпрос на личен избор. Но просто каквото и да правите, го правете по оригинален начин. Примерно, снимайте го под различен ъгъл, добавете хубава интересна музика, добри филтри, нещата ще се получат. Успехът на TikTok си има и тъмна страна. Много тинейджери, например, лесно прескачат забраната да си правят профили под 13 години. За щастие, новия социален хит има настройки за поверителност, с които може да решите кой да гледа профила ви и да ви пише. Това беше всичко от мен. Отивам да снимам своя шедьовър. А вие бъдете и утре с нас в 17:15 и в 23:30 по БНТ 2. Натисни F1 на точната програма. До скоро!